вечер, уважаеми зрители, с новините на телевизия Туида Плюс от последния работен ден на тази седмица. В началото акцентите от деня. Меглена Кунева с коментар в Сливен за оставките на министрите Константинов и Трайков. Първо заседание на новосъздадения Обществен съвет за социалните услуги в общината. С какво ще се занимава съвета? Катастрофа с жертва край новозагорското село Любенец. Информационен център на парк Карандила ще се изгражда в близост до общинския пазар в Сливен. Той ще бъде от така наречените пасивни сгради. Какво представляват тези сгради? Следват подробности. Оставките на двамата министри и на здравеопазването и на икономиката коментира днес в Сливен Меглена Кунева, председател на Сдружение България на гражданите. С нея беше Даниел Вълчев, министър на образованието в правителството на Симеон Сакскобургготски. По повод двете министерски оставки Меглена Кунева заяви, че всяка една такава промяна е проява на безпомощност, на това, че няма какво да се направи от този кабинет, от министрите, за да има добър резултат. Кунева допълни, че още една седмица ще се говори за оставките, след това още една седмица ще се говори за новите назначения. Според Меглена Кунева това е купуване на време. В следващите дни сигурно ще видим много театрални схватки между БСП и ГЕРБ, за да се прикрият разговори за бъдещо управление. Казвала съм го вече, че сегашната сцена се владее от едни и същи хора, заяви председателят на Сдружение България на гражданите. Нашия анализ на Сдружение България на гражданите и на хората, които сме тук пред вас, е, че всички тези неща, които изброих, всички тези неща, от които ние определено се тревожим, водят към това по-скоро правителството да се готви за едни предсрочни избори. И за това премиерът трябва да отговори кога ще бъдат проведени, кой ще поема отговорността за доходите на хората през следващата зима, която се очертава да бъде по-тежка и от Виденовата. В отговор на въпроса очаква ли хора от НДСВ да се присъединят към Сдружението, Меглена Кунева отговори. Сдружение България на гражданите е отворено за всички. Очаквам хора, които искат да се ангажират, които ги е грижа какво става у нас, които виждат, че може през пътя на политическото да се промени живота ни към по-добро, и очаквам те да са от с най-различен опит, и житейски, и професионален. Ако ме питате как аз си представям и какво е в моето съзнание България на гражданите, това е един огромен митинг от началото на 90-те на Орлов мост, който беше митинг на синята, тогава беше ОДС май още. Това беше движение. СДС беше? Да, СДС. Това е в моето съзнание и аз така съм обхванала тези хора в представите си. Те бяха от най-различни места, искаха просто нещо по-хубаво и по-истинско да се случи в България. И аз имам определена носталгия към това. Първо заседание на Обществения съвет за социалните услуги се проведе днес. Общественият съвет стана факт с решение на Общинския съвет. Той е с 14-членен състав с председател Христина Наумова от БЧК. Първа среща на утвърдение с решение 122 на Общински съвет, Обществен съвет в сферата на социалните услуги и социалното подпомагане. Това става по силата на Закона за социално подпомагане. Знаете, че години наред на мандата на Общинския съвет винаги се утвърждава един такъв обществен съвет с широко представяне на институции, неправителствени организации, работещи в системата на социалните услуги предимно. 14 члена е утвърдил Общински съвет плюс един председател. Аз ще бъда председател на Обществения съвет.
Много от колегите в този обществен съвет така са известни в структурите на социалните услуги от страна и пациентски организации, други неправителствени организации, които са защитили и работят по социални проекти. Целите на този обществен съвет са основно насочени в една координация, в един контрол над качеството и вида на услугите. Съвета няма да иззема естествено функции на проверяващи органи, но ще има право на информация за това какво се случва в общината като социални услуги, предоставени в специализирани институции в общността, предоставени от държавната, от общината, от държавата, от неправителствения сектор. Ще има право и да получава жалби и сигнали и след съответна проверка от наша страна да сезираме съответно Общински съвет и Агенцията за социално подпомагане. Така че в общи линии днес първото заседание на този обществен съвет ще бъде структурирането, да изберем секретар, отделно да приемем програма или правилник за неговата работа, правилник по-скоро, и отделно предстои ни да разгледаме стратегията на община Сливен за 2012 година, това какво ще се случи, къде ще се случи, какво е финансирането, т.е. ние да дадем също мнение, да видим ако има пропуснати услуги, които евентуално общината не е имала информация да се добави, така че това е на първо време. Има ли изисквания за облеклото на свещениците и изобщо за техния външен вид? Любопитен, а също така и важен въпрос, който зададохме на отец Йоан от православен храм Свети Димитър. Така, след толкова много проблеми, които ние трябва да решим в самата църква днес, външният вид е по-маловажен въпрос, но също може да говорим за това. Още от дълбока древност, в Стария Завет, свещенослужителите са носили дълги коси, за да може по този начин да се свърже Стария и Новия Завет, тъй като в Стария Завет дълги коси са носили само мазореите. Обаче през апостолско време, особено апостол Павел е осъждал носенето на дълги коси от свещенослужителите особено, защото по този начин мъжете като цяло придобиват един женски вид и това е било недостойно за тях. Затова още от апостолско време до, да кажем, 16-17 век свещеници са носили къси коси, къси бради, защото самия Господ Исус Христос по датировка на каменен надпис от Понтий Пилат е бил с брада не повече от един пръст дълга. Не може да ходим с линийки, с рулетки и да мерим брадите на свещениците. И аз моля така и монашестващите да не обръщат така всичко в ущърб на свещенството, защото женените свещеници са по-многобройни и мисля, че в монашеството има да се решават много по-важни въпроси, особено с тия събори и търгови сергии пред манастирските стени, което не трябва да си гледаме така, да си прехвърляме топката от един на други, защото носенето на свещеници така на дълги бради и дълги коси е по подражание на монашестващите, които са управителното ядро. Така че е нормално ученика да подражава на своя учител. А трябва ли задължително да носите калимавка? Калимавката е небогослужебна шапка. Тя идва още от светските шапки в древност, но не се изключва да се носи в някои богослужения, така че може и добре. Не е задължително, но така говори за порядъчния вид на свещеника, така като го видят с расото, с подрасника, с дългата брада, с дългата коса, но ако се носи дълга коса, искам да уточня, което естествено 96-то Трудовско правило, 6-ти Вселенски събор, забранява тя да бъдат на опашки, да бъдат сплитани или пък на кок. Така че и тия, които носят дълги коси, така да не се увличат много, защото това нещо говори за една суетност. Косата трябва да бъде спусната.
задължително. Бургаският апелативен съд отмени присъдата на Йордан Лечков и върна делото за ново разглеждане, съобщиха от пресцентъра на съда. Решението на апелативния съд в Бургас е от 14 март. Състав на апелативен съд Бургас отмени присъда на Ямболския окръжен съд. С отменената присъда Ямболския окръжен съд е признал за виновен Йордан Лечков Янков за това, че през периода от август 2008 до февруари 2010 година в качеството си на длъжностно лице, кмет на град Сливен, е нарушил служебните си задължения, като е предоставил недвижим имот, общинска собственост за ползване от ДЗЗД Хидросистеми Сливен, Булгейт ЕООД, Екобул Агро ЕООД и консорциум ЛТБ България ХХГ ООД Сливен, без да проведе публичен търг или публично оповестен конкурс и сключи договор за наем, с цел да набави за ДЗЗД Хидросистеми Сливен, Булгейт ЕООД, Екобул Агро ЕООД и консорциум ЛТБ България ХХГ ООД Сливен облага и от това са настъпили значителни вредни последици за община Сливен в размер на 904 808 лева и 50 стотинки, поради което и на основание член 282 алинея 2 от наказателния кодекс го осъдил на 3 години лишаване от свобода условно с 5 годишен изпитателен срок. В решението си апелативният съд е посочил и мотивите за отмяната, съобщават от пресцентъра на апелативния съд в Бургас. 53 годишен мъж загина при катастрофа, станала в района на село Любенец, Новозагорско. За това съобщиха от ОДМВР Сливен. Около 6:50 вчера сутринта в землището на село Любенец, община Нова Загора, лек автомобил ВАЗ-2105 със сливенска регистрация, управляван от 53 годишен от село Любенец, движейки се в посока юг, в зоната на десен завой, изгубил управление над автомобила, напуснал пътното платно вляво по посока на движението и се ударил челно в крайпътно дърво. В резултат на възникналото происшествие е настъпила смъртта на водача. Назначена е съдебно-медицинска експертиза, образувано е досъдебно производство. Огнеборци са гасили горящ автомобил, паркиран в квартал Република, съобщиха от пресцентъра на ОДМВР Сливен. Около 23 часа на 14 март в районно управление полиция Сливен е получено съобщение за горящ лек автомобил, паркиран в Сливен в квартал Република пред заведение. При посещение на място се установило, че лекият автомобил е марка Suzuki Grand Vitara с софийска регистрация, собственост на фирма. Съобщението за пожара е получено в районна служба пожарна безопасност и защита на населението в 23 часа и 3 минути. Пожарът е ликвидиран 8 минути по-късно. Пострадали няма. В резултат на пожара са унищожени акумулатора, предно стъкло, L-табло и други части. Спасен е самия автомобил. Нанесените щети са в процес на уточняване. Образувано е досъдебно производство. Информационен център на парк Карандила ще се изгради в близост до общинския пазар в Сливен. Очакванията са сградата да бъде факт до края на другата година, съобщи областният управител Маринка Връков. Финансирането ще бъде по програма на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Средствата са в размер около 4 милиона евро. Там са около 4 милиона евро, от които имаме утвърдени пари за информационен център на парк Карандил. Хубава, нова, модерна сграда и с ИВН обещаха да направят проект и това да стане първата пасивна сграда в България, което означава да не харчи ток, ами сама да се задоволява с ток. С слънчеви батерии, с стъклата са специално направена, с вятърно такова горе, с газотурбинен модул. Така че парка е все пак зелена територия и информационният център да стане пасивна сграда. Да не замърсява, нито да харчи енергия, а сама да се задоволява и няма да има друга в България. Това е утвърден проект за развитие на парка. Това е, мисля, 4 години. Там е по няколко направления. Биоразнообразие, инфраструктура, информационен център. Мисля, че са около 7 нива, които са. И една от тези теми е изграждането именно на този информационен център, който ще го направим в Сливен,
на пазара, ще го правим там, където е моста до моста, там е мястото. Дай Боже да върви всичкото нормално до година, да можем да имаме. Това са по програмите на регионалното развитие. Какво искате да ви донесе пролетта? Този въпрос зададохме днес в нашата анкета. Бяхме провокирани от яркото слънце изгряло след дългата и тежка зима. Какво очаквате да ви донесе пролетта? Ами какво очаквам? Повече надежди, по-хубаво време. Хубави неща очаквам, естествено. Пролетта е много хубав сезон. Много тогава вече събуждат се и надеждите. Просто всичко. Просто е много хубав сезон това пролетта. Очаквам много хубави неща. Какво очаквате да ви донесе пролетта? Нищо. Защо? Защото тук не се случва нищо. Топли дни, може би. Какво очаквате да ви донесе пролетта? Идва, започва да се стопля? Ами повече настроение, повече усмивки и повече, хубави неща. Настроение. Кажете, какво очаквате да ви донесе пролетта? Стопля се, става хубаво времето? Ами аз искам слънце, много време за игра. Да е много топло. Да, топло. Хубаво време. Да, най-вече хубаво. А ти освен топлото и хубаво време, какво още очакваш да ти донесе пролетта? Ваканция, игри с приятелите. Мерси. Великден, празник. Приятна вечер и хубави почивни дни!